Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как да си сложите Adventure Map. Така, ще стопирам клипа, докато се изтекля един Adventure Map. Така, здравейте пак и копирате линка. Аз искам, ето и този. Ай, стига вече, тъпи реклами. Ще стопирам клипа, за да махна рекламите. И да изтегля Adventure Map. Така, след това напишете тук линка и цъкате Download. Трябва да излезне това и цъкате Download. И изчаквате да ви се изтегли. Тук с мен забравях да кажа, че Пако. Я кажи нещо, вие няма да го чувате. Сигурно няма. И след това го спирате, отваряте RAR, OK, .minecraft, търсите Saves и вкарвате това Saves и след това отваряте Minecraft, търсите както се казва цвета, т.е. света и го намирате. Това мисля за този клип, абонирайте се и до друг път, чао!